26 юни 2024 година, късен следобед, то си е направо вечер, успяхме да отплаваме от Равда за Поморие. Да, ветрецът е много приятен, около 5 метра в секунда, североизток, което значи, че направо си ни бута халф. Бързичко се очаква да стигнем до Поморие. Рифовали сме платната, защото днес раздухваше по-силничко. Беше към 8-9, може би 10 метра в секунда вятъра. И да, нещо ни домързя да разрифоваме, или по-скоро притеснихме се, че може да е фучавица. И така, скоро ще бъдем в Поморие. Иска ли някой нещо да каже? Иво! А, на здраве! Коце на здраве!